казвам. Но за децата беше типично, всеки да отговаря за нещо. И когато, даже съм имала такива по-интересни, смешни случаи просто, когато накарам, например, много от децата, да довезе ми да си ти казвам, татко е повинца ти. Аз съм по лъжица. Това беше в нашия дом ритуал, всъщност. И до сега възбелязвам същото нещо и в моите деца. Също уча своите деца. Това е за мен. Също с какво свързвате традициите в храненето на вашия регион? С ястията ли, с местата за хранене ли, здравословно хранене ли, някакви уникални ястия, които се правят само тук? Ами тук ние си имаме много хубави празници. Благодарение на това японски страна традиция това при нас. И хората с много, много голямо обича желание да реализират това осъществяват. Тук толкова много разнообразни храни. Първият път имаше 100 вида ястия, които си бяха почти всички местни традиционни. Няколко бяха така малко по-неместни. Даже аз ще ви кажа сега, например, една много кратка рецепта. Това се казва разходително напитка басмак. Така е останало от 300 години, може да повече, при това съм я наследила. Какво представлявам? Тя е разходително напитка специално за вас. Значи, трябва да се напитам, който не може да ви кажа, че от мето и тя е много, много простичка. Бутилка от половина литра, тогава не е имало бутилка, а мостон. В нея се слага една лъжица цвет, една малка лъжичка захар и вода. Това нещо се разбива. От седа малко повече може да зависи от количеството на водата и това нещо отолява много жажда. Е отолява жажда. Вие днес му казвате котел, колкото знам, защото мешате. Най-различните съставки, нали? Но тогава те са казвали жълтарска разрушителна пика. Ето това е за мен старо, местно и даже вече е автентично. Стихие. Аз не съм чувала никога. Това обаче, тук си отимаш, имало го е. Аз като малка съм тичала с тези тварите и най-много съм карала да правя точно. Да им разбъркам това нещо, да се спи. Само че стомнички беше. Смятате за важно да се запази в културата на хранене на българите за бъдещите поколения? Ястията ли, храни, които се произвеждат само тук, отношението и поведението по време на хранене? Ами това е две групи на си. Синтезирано или обхващаш и трети. От всичко по-малко. Никога не трябва да забравяме традиция. Тук в нашето село, например, традиционни не се направи фасул с прас. Фасул с прас. Не знам дали ще ви е трябва, но тако чуете нас, ако ви не бъде. Когато се отида от този свят, когато беше в Лонс, лега като тегенетически аж, какво най-много обичаш? Фасул с прас, ама пада от фасулата. Защото той се сварява, след това се запича. И става нещо изкуп. Ами тук като такова имаше книжка, се има книжка, не може да ти кажа точно, защото съм ли сега е било против всичко, ще го още, още ще търсите до сяло. Ще го потърсите, ще го потърсите. Да не успеем да го докараме. Ами приготвя го жените почти, почти във всеки дом, почти във всеки дом. Защото Боба тук ни казва и фасул, но той е български, не знам как е нашето е. Тук телекното се фасул. И така се нарича фасул. С газ. Безкрайно ви благодаря. Можем ли да разчитаме на вас и за бъдещи събития в проекта и бъдещи събирания? Надявам се. Ами с удоволствие да им дошла. Само да имам възможност да им и искам сега да ви покажа тук това.
само стрелезната. Това се казва кумова калиска. Когато си направя една кумова калиска, това е много много интересно нещо, което се запълни на сватбата. Прекрасно. Яшкоме. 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 Благодаря ви. На другата година пък спяхме да правим нещо по-добре. Благодаря. И аз много благодаря за удоволствието и нашето, защото много нашето общо с това.